Има хора, които песните ми се нервират. Има и такива, които брата си в мен те намират. С това, което казвам, вливам чувства, те не се фалшифицират. Не може цял живот да говориш и все да си извиняваш. Също не може цял живот да прощаваш. Не мислиш ли, че прекаляваш? Ако си добър, естествено доброто получаваш. Но само този, на който ръка беда подаваш, този, който е склонен ръка да подаде и не се хвали за това, той не ще умре. Имам една цел и една мечта. Днешната младеж ще е от нашата по-добра. Не е църквата, Господ само трябва да е в нашите сърца и само Той да говори през нашите уста. Да си друг може да ти се наложи. Не вярвай на болците, покрити с овчи кожи. Живей нормално и ще си винаги здрав. Дръж на себе си, братле, ще бъдеш винаги прав.